35-годишна българка може да прекара целия си живот в американски затвор. Гергана Червенкова чака решение дали ще бъде екстрадирана в Съединените щати, а там я чака съдебно дело за нелегална търговия с медикаменти. Каква е схемата на бизнеса и защо американските служби опират до Гергана? Вижте. Когато на 30 ноември миналата година спецполицаи влизат в къщата на счетоводителката Гергана, мъжа и Димо и двете им малки деца, семейството не подозира, че това гостуване е призовка за 68 години затвор в Съединените щати. След няколко дни Гергана е освободена, но от телевизионния екран вече бившия вътрешен министър Цветан Цветанов е обявил жената за организатор на голяма престъпна група за разпространение на наркотици по интернет. В следващите месеци Гергана ще разбере, че е въвлечена в подсъден бизнес, организиран от други хора. До ареста тя знае, че е финансов менеджер на BG Global Services, че фирмата поддържа сайта Euromet Online и е собственост на бившия директор на Activist Кристиан Сферисон. Гергана и служителите в кол-центъра не са имали съмнение, че вършат нещо незаконно. Не е имало поводи да говорим дали нещата са законни. В смисъл, винаги сме знаели, always legal. В американски обвинителен акт за незаконна търговия с контролирани медикаменти, конспирации и пране на пари за милиони долари, Гергана е наредена сред 9 американски лекари и фармацевти, получили много пари от бизнеса през последните 2 години. Бившият директор на Activist Кристиан Сферисон не е Гергана за сайта Euromet Online, не е обвиняем. Той според служителите контролира организацията на търговията през сайта. Той ни беше прекия началник, как Кристиан Сферисон. Euromet Online е лицензирана компания, основана в Великобритания, която е посредник между аптеки американски, американски доктори и американските клиенти, които всички са на територията на Америка. За вас не беше ли странно, защо от България се улеснява този бизнес? Моята логика беше единствено, че тук има много по-евтино да наемат офис, да не имат хора с добър английски или каквото им трябва. Или смущаваше все пак, че става въпрос за медикаменти, за рецепти, за прегледи по интернет? То не е ставало въпрос за прегледи по интернет. Ние сме знаели, че ние нямаме никаква връзка с това какво доктора прави. Работата на доктора е да издаде рецепта, работата на аптеката е да изпълни тази рецепта и работата на FedEx или United States Postal Services е да достави поръчката до клиента. И нашата работа беше всъщност да следиме какво се случва с поръчките в системата. А Гергана какво трябваше да върши? Гергана се занимаваше да прави отчетите, колко и какво, какви продажби има, колко от печалбата отива към доктора, колко към или докторите, колко към аптеката в случая. Разследването е водено от Американската служба за борба с наркотиците. Агенти на ДЕА си поръчали по интернет няколко силни болкоуспокояващи лекарства, които по закон трябва да се продават само с рецепта и след преглед от лекар. Никой не ги прегледал, няма ли предписание, получили пратката, проследили кореспонденцията между фармацевтите, лекарите и сайтовете и така очертали мрежата. Българката Гергана попада в разследването, тъй като тя е упълномощена от Сферисон да прави справки за поръчките и води кореспонденция с лекарите и аптеките. Но това достатъчно доказателство ли е за някаква вина, тази кореспонденция? За съжаление, всички останали работят с някакви измислени имена. Нейният шеф не се е разписала с Кристиан, ами Крис само пише. Бошон за другите да бъдат запазени и така натам. Историята на фирмата, собственик на сайта, показва колко плитко е стигнало американското разследване, обявявайки Гергана за организатор. Американците са проследили явната кореспонденция, но не и пътя на парите. И това също научихме последствие, че Euromet Online е компания, която пък имала, пак дали ще цитирам точно, не знам, тъй тръста на Вирджинските острови е регистрирана, не знам къде, в офшорни зони. Предполагам, че парите са там. Euromet Online е регистрирана в Великобритания и всъщност е смаскирана в офшорки собственост. Има много директори в свързани фирми, чиято принадлежност също не е ясна. Конгломерата от кухи фирми не води към собствеността. Двама от директорите на такива свързани с Euromet Online фирми, BG Global Services и K-Consult, са българи. През едини от тях, Георги Колев, са минавали всички плащания към лекарите и фармацевтите за поръчените лекарства.
Той, съпругата му и нейния баща, също директор на фирма в Лондон, са разпитани само като свидетели в ГДБОП. Днес те отказват да разговарят с екипа ни. Гей е правил отчетите, пуска отчета към Георги Колев. Оттам нататък не знам с Кристиан вече каква е била връзката, но те са пращани и по имейл, и на Кристиан. И Георги Колев е бил този, доколкото знам, който имал спесимените към банковата сметка. За Георги Колев никога не съм смятала, че е изпълнителен директор. Камо ли пък Марчел Марчев, който мисля, че е баща на Ваня. Съпругата на българския директор Георги Колев казва, че семейството е притеснително и не искат да застанат пред камера. Ваня Колева твърди, че участието на мъжа и баща и като директори във фирми на Сферисон не означава нищо. Той никога нищо не е правил. Това е водил се по документи, про форма в депото. Според мен тя е бушон на фирма. Не може тук трима човека да ги арестуват и двама веднага да се пуснат и Дергана да остане. Директорите на фирмата, чрез която се изпълняват тия поръчки, да я задържат. Плюс това тя не е запозната с фармацевтика. Не знам дума да го нарека това. Какво е ти да сложиш за бушон майка с две деца? След арестите Кристиан Сферисон заема фиктивна длъжност маркетинг консултант в лондонската фирма, на която уж е собственик. Той поема и разноските по защитата на Гергана. Всички обвиняеми, освен българката, са освободени под гаранция. Някои от лекарите са гарантирали свободата си с половин милион долара. И тези хора, които са на Вирджинските острови, те са истинските виновници, а не някакъв редови служител, който си е вършил работата. И се чуди как да си плаща кредити и всякакви такива неща и да си гледа децата. Вече втора седмица Гергана е арестувана и чака дело за екстрадиция. Решението дали да бъде предадена на американските власти ще се вземе след 20 дни. Надеждата му България да не допусне такова безумие. Нещо кажете на децата ви. Обичам ги много и ми липсват много. Кой ви казва в тази сцена? Нямам не те. Какво се случва просто до днес, не мога да си обясня. Ако обвиненията се докажат, Гергана може да лежи между 40 и 70 години в американски затвор. И няма да види как растат децата. Съпруга на Гергана, Димо Червенков е мой гост в студиото. Здравейте. Здравейте. Чували ли сте я? Ами, не съм я чувал от вторник. Всъщност тя в четвъртък само видях на делото, но изобщо не ни даваха да си размениме каквето да било реплика. Децата ви какво знаят? Къде е майка ми? Децата им знаят, че майка им в командировка. Общо взето, тук вече се разминават малко версите, защото нямаме явно добро стиковане, не сме добри въщи. Малко ги объркваме, но официалната версия е, че е в командировка. Те успяха ли да я чуят? Слава Богу, вчера успя да им се обади. Вчера беше петък, точно така. Явно вече са и разрешили да ползват телефон, защото все пак си затвор, трябва да има разрешение на шефовете на охраната, да се издаде карта, да се зареди с пари. Това нещо ни отне около 20 дена, не 20, 18 дена. Тя откакто е постъпила, се опитва, нали, да си изкара такава карта, за да може поне. Вие знаете ли къде се намира Националната следствена служба преди жена ви да бъде арестувана? Аз знаех, че знаех къде се намира Националната следствена служба, но знаех, че там има следствен арест. Тя имаше ли някакво съмнение през последните 3 години, че нещо от бизнеса на Сферисон не е чисто? Ами, в интерес на истината, в последствие ми е разказала, че веднъж се усъмнила и го е питала, но не само тя, всички служители от фирмата, защото една от другите аптеки, с които са работили, също е била разследвана. В щатите, да. Изцяло говорим само за щатите. Там са аптеки, лекари и всичко. Нали? Кристиан си ги намира, прави си договори с тях, но изцяло бизнесът е само в щатите, само с американски лекарства и само на американския пазар. И Герис... Какво е станало, за да се усъмни? И кога? Всъщност, след като почнаха да разследват аптеките, тя просто и прекъсва кореспонденцията с аптеките, които това е работата. Тогава Кристиан
вече е разбрал, че има повдигнато разследване, но така или иначе по това разследване тях не са ги търсили, явно било по-задълбочено. Но те разбрали ли са, че повода да прекъсне кореспонденцията е разследване на властите? Да, разбрали са и тогава Кристиан ги уверил всички, че няма абсолютно никакъв проблем, че фирмата работи абсолютно законно и че тях няма за какво да ги притесняват и да ги търсят. И тя му повярва? Всички му повярва, са му повярвали. Все пак никой не е напуснал тогава. А тя не е гягана само в тази фирма. Има още Катето Патьова, дето е. Има още четирима нейни колеги в тази фирма. Какво в нейната длъжностна характеристика уличаващо според американските власти я прави отговорно? Ами, според мен, американските власти въобще не са виждали нейната длъжностна характеристика, защото ако бяха погледнали, щяха да видят, че тя изцяло си изпълнява служебните задължения и не прави нищо повече от това, което ѝ е наредено да прави. Тя не е управител на фирмата, не е собственик на фирмата, няма правомощия в банка, за да пере пари, да превежда и така нататък. Не смятам, че са стигнали изобщо до нейната длъжностна характеристика по време на разследването. Защо според вас вътрешния министър, бившият Цветан Цветанов, и обяви като организатор на мега група за интернационална престъпност? Моето лично мнение е, че все пак човека прекара 2 месеца там и трябваше да има резултат от това посещение. Човека кой? Вътрешния министър, господин Цветанов, тогава бившия. Все пак не можеше да се върне. Те явно там не знам какво са правили точно, но тази акция, тази публичност в медиите срещу Гергана, която се проведе, според мен беше просто за да се отчете дейност. А как си обяснявате факта, че двамата директори, българи, са викани само свидетели? Ни до ден днешен не мога да си го обясня. За мен това е някакъв абсурд. Абсурд от към страна на обвинение, от към страна на разследване в България. Как може един служител на трудов договор в крайна сметка да носи цялата отговорност за дейността на фирмата? То това се получи в момента. А някой срещу нея свидетелствал ли? Знаете ли какво са казали другите? В клетвените показания, които са пратени, са единственото доказателство по случая и са пратени от Америка. Разследващия агент на Дея твърди, че при направената акция разпитаните служители на фирмата са посочили нея като човека, който е давал нарежданията. Указанията. Тоест, това са българи тук, които са посочили нея. Така ли излиза? Аз допускам и възможността, че знаете, в едно изречение, като махнете половината, то вече си губи смисъла. Предполагам, че Жоро, понеже той не знае за какво става въпрос. Става въпрос, че свидетелите, които са разпитани, всъщност това са двамата фиктивни директори на фирмите тук. Жоро знае как се работи, знае, че Кристиан дава на Гери, одобрява отчетите и след като той ги одобри, тя ги праща към него, за да ги плати. И всъщност той като е казвал, той Кристиан одобрява, тя ми ги праща на мен, и като махнете Кристиан одобрява, остава, тя ми ги праща на мен. Очаквате ли да има и други обвинения, освен вашата съпруга, и тя все пак да не бъде екстрадирана, или това ви се струва прекалено? Други обвинения, честно казано, тук се проведе вътрешно разследване, от ГДБОП, което явно не установи престъпна дейност, защото други обвинения няма. Очаквате ли вашата съпруга все пак да остане тук по волята на българския съд, или ви се струва невъзможно? Мола се за това, въпреки че адвокатите казват, че на практика много малка вероятност има на базата на това, че има искане за екстрадиция от щатите. И че тук не се гледа вина, и даже не се гледа дали изобщо би могла да извърши каквото и да било на престъпление. Щом се е поискали, трябва да дадем. Стискам ви палци, ще следим случая. Благодаря ви, че бяхте наш гост. За съжаление, развръзката предстоя. Ние минаваме към друга тема, по някакъв начин свързана.